Ще го преберете за псата в градина. Ви не го пускате. Защо си вдигате непрекъснато в устите? Слушайте себе! Заедно себе слушайте! Ама себе слушайте, нали? Каза, че ти да бил болно. Ето и... Да посещава. Ако това ти дам дете! На 17 съм дошъл, на 3 съм дошъл. Нека да ви питам, така ли отглеждате и възпитавате 3-годишното си внуче? Ма хайде от тук! Ще дам обяснение! Много станахте агресивни изведнъж. Хубаво да добре, не искате него. Защо така ни нападате и нас? За жена ми. Телевизия дишала, Ние сме на улицата. Ма ние сме на улицата. Не дейте така. Чакайте, каква сте вие? Откъде ни гони? Ангелина. Откъде ни? Хвали Ангелина. Хвали Ангелина. Не се бийте. Този телевизор сега ни чупя този телевизор. Чакай така. Вие ли сте Ангелина?